Национален фонд култура. Неизказани истории по горното поречие на Канина река. Скребатно, Осиково, Рибново. Книга 2. Да съхраним уникалното, наследено от дедите ни. Предговор. България притежава красива природа и богато културно и историческо наследство, което я прави наистина очарователна за опознаване. Западните Родопи са едно приказно място с многовековна история и безкрайно красива природа. Там, сгушени в дебрите на планината, се намират 3 от най-забележителните села. Села, които всеки трябва да види поне веднъж в живота си. Там пътникът, идващ за първи път в България, ще може да види и усети истинския стар и автентичен български дух. Това са селата, намиращи се на левия бряг на река Канина, Скребатно, Осиково и Рибново. Това са села, които са запазили своя борбен български дух, обичат, пазят и тачат историята и традициите си. И 3 села могат много да се хвалят с тях, но хората са скромни, оставят миналото и делата сами да говорят за силата на характера им и за всичко, което са постигнали. А то не е малко. В тях църквата и джамията съществуват заедно, а празниците на едните са празници и на другите. Както навсякъде в Родопа планина, хората са гостоприемни и усмихнати, посрещат радушно всеки гост и с удоволствие споделят красотата на планината, показват природните забележителности, скрити в нея. Разказват интересни и неизказани истории, приказки и поверия. 3 села са в близост едно до друго, а единствената отбивка, която ги прави достъпни, се намира в центъра на Огняново. А долу реката спокойно тече и се извива в дефилето край тях и също крие много тайни и много неизказани и незаписани истории. Село Скребатно. Село Скребатно е малко селце в западната част на Родопа планина. Намира се в община Гърмен, област Благоевград и е разположено на левия бряг на Канина река. От възрожденските идеали са останали само кълдъръмените улички, тук-там стари къщи, църквата Света Параскева, Света Петка и експонати, съхранявани в красива стара сграда музей. В селото идват и много заселници от краища с голяма духовна и материална култура от Албания, село Несрам-Костурско, Дойранско, Корчанско, Охридско и Батак, от краища, в които великото дело на Климент Охридски оставя трайни следи в живота на много български поколения. Това впоследствие нарежда Скребатно в челните редици на църковната, просветната и революционната борба в Неврокопско и в борбата на българския народ за национална независимост. Забележителен е девиза на кметство Скребатно: един за всички, всички за един, датиращ от 1923 година. Село Осиково. Село Осиково е китно малко селце в западната част на Родопа планина, намира се в община Гърмен, област Благоевград и е разположено на левия бряг на Канина река между селата Скребатно и Рибново. От възрожденските идеали и тук са останали само тук-там стари къщи и църквата Свети Димитър. Храмът Свети Димитър, който е важен и за двете религии, на Гергьовден се пълни с хора, независимо от религията, която изповядват. Хората са приветливи и изключително отзивчиви. Селото е с изключително богата история и култура. Археологическите находки на землището на селото са много и навсякъде в цялото му землище. Съжителството на двете религиозни култури, християни и мюсюлмани, в село Осиково е довело до преплитане и зачитане на традициите на всяка една от тях. Интересен е фактът,
че на 24 март 1944 година са хвърлени няколко бомби при село Осиково. Село Рибново. Село Рибново е древно село и историята му се проследява от древни времена до днес. Някога по земите му са живели тракийски племена, през средновековието е било част от Българското царство, а след това част от Османската империя. Рибново с различни наименования е съществувало вляво от средното течение на река Места, от страна на Родопите, северно от Неврокопското поле. Релефът е хълмист и планински. Землището е разположено между река Места на юг, Дъбрашкото било на север, крепостта Циропол на изток и крепостите Митровица и Острец на запад. На югозапад от селото тече Рибновска река, Куртовица, ляв приток на река Места, която се влива в нея при село Господинци. На изток от селото също минава рекичка, идваща от склоновете на Родопите и минаваща край Мануиловата дупка, пещера. Селото се пресича и от Циганското дере, което отделя махалата Плевнето. В това землище на различни места с различни наименования е съществувало сегашното село Рибново през различни исторически периоди – тракийски, гръцки, римски, македонски, османски, след освобожденски до днес. Рибново влиза в границите на свободна България след Балканските войни 1912 година. След съединението селото остава в империята, като границата е на няколко километра. На сегашното си местоположение Рибново съществува от средновековието, когато скотовъдци се преселили от поречието на река Места и от местността Винца. Известни са две имена, под които е съществувало селото – Рибне, Рибно и Рибново. Спорни са обясненията за произхода на названието, които се свързват с по-раншното местонахождение на селото, около река Места и риболова като поминък. Днес селото е предпочитана дестинация на много туристи, които са привлечени от красивата природа, историята и културното наследство на региона. Погорното поречие на Канина река, Левият бряг, Скребътно. История. В списъка на населените места с регистрирани имена на главите на домакинствата през втората половина на 15 и началото на 16 век в село Скребътно са регистрирани 110 лица. Брой на домакинствата в село Скребътно според подробни описи на населението от 1464 и 1478 година. Населено място – село Скребътно. Регистър от 1464 година. Домакинства – 24. Неженени – 4. Регистър от 1478 година. Домакинства – 61. Неженени – 0. В списък на селищата и броя на немюсулманските домакинства в част от вилаета Неврокоп от 16 ноември 1636 година село Скребътно, Искработа и Баля е посочено като село, в което живеят 87 немюсулмански семейства. В списък на селищата и броя на немюсулманските домакинства в вилета Неврокоп от 13 март 1660 година село Скребътно, Искработа е посочено като село, в което живеят 41 немюсулмански семейства. В османските документи името на селото се среща изписано по няколко начина, като основно се чете Искработна и Искработа. В 19 век Скребътно е смесено мюсулманско и християнско село в Неврокопска каза на Османската империя.
В етнография на вилетите Адрианопол, Монастир и Салоника, издадена в Константинопол в 1878 година и отразяваща статистиката на населението от 1873 година, Скребатно е посочено като село с 95 домакинства, 45 жители помаци и 270 българи. В 1889 година Стефан Веркович топографическо-етнографически очерк Македонии отбелязва Скребатно като село с 75 български и 20 помашки къщи. В 1891 година Георги Стрезов пише за селото. Скребатно намира се на север от Неврокоп, на 3 часа и половина път. Сградено на неравно място в една котловина. Планинска местност. По полите на планината добри нивя и лозя. Има селяне, които се занимават и с зидарство. Четат и чели са само по-български. Старо училище с 50 на ученика. Навремени са отваряли нещо като първи и втори клас. Числото на къщите е 140, около 1/3 помаци, които се занимават с кираджилък. Съгласно статистиката на Васил Кънчов, към 1900 година Скребатно е българо-мухамеданско и християнско селище. В него живеят 290 българи-мухамедани и 780 българи-християни в 60 помашки и 140 български къщи. Църковна и просветна дейност. Църквата Света Параскева е българска възрожденска църква в Неврокопското село Скребатно, България, част от Неврокопска епархия на Българската православна църква. Обявена е за паметник на културата. Храмът е построен в 1835 година. В архитектурно отношение представлява типичната за епохата трикорабна псевдобазилика с женска църква. Църквата е построена от майстори от село Ковачевица. Православният храм е изографисан от банските иконописци Молерови. През 70-те години на 20 век е пристроена камбанария. Камбаната е излята в 1898 година и е дело на видните възрожденски майстори от Горно Броди, братя Алексови. Ролята на черквата в борбата против духовното иго на Цариградската патриаршия е голяма. В това отношение не изостава и Скребатно. През 1835 година селото не оставя гръцкия владика Агатангел да отслужи молебен в построената през същата година църква и го изгонили от селото. От селото на събора в Гайтаниново през декември 1869 са присъствали апостол Праматаров, Атанас Д. Грозданов. Съборът е среща на представители на българските общини в Неврокопско, Сярско, Драмско и Мелнишко, проведена на 6 декември 1869 година, Никулден, на която се взима решение за отказване от Цариградската патриаршия и се иска учредяване на българска църковна епархия и за създаването на български училища. В черквата в Скребатно е звучала само българска реч. Селяните не са плащали владищина. По време на турската тирания се кове единството между отрудените поробени хора, вдъхва им се вяра в победата над враговете духовни и политически, поддържа се буден националния дух. Това става в черквата на селото. Учители и свещеници произнасят пламенни слова за българския род и история, служат на една идея – свобода и независимост на Отечеството. Отец Димитър Димчев е работил в църквата в село Скребатно от 1900 година до 1931. Училище. Килийното училище е открито в 1842 година.
До отварянето на светското училище в Килийното е имало учители-попове. Децата са учили в къщите им. А. Даскалов. Изминалото на Неврокопско и близките му покрайнини. 1931 година. През 50-те години на 19 век взаимната метода си пробила път и в българските села. Така дядо Атанас Грозданов от Скребатно съобщава, че в родното му село след 1855 година бил учител Христо Серилещов. Той бил доведен от дядо Димо Праматаров, който, ходейки по търговия в Калофер, Карлово, София и другаде, бил помолен от неврокопчани да им намери един български учител и като не го приели, той завел Серилещов в родното си село. Той е последният, изхвърлил от училището азбукето и въвел светско учение. Неговите предшественици получавали по 400-500 гроша заплата, а той 800 гроша храна, квартира, отопление и осветление. Разсърден от една интрига, въпреки настояването на селските първенци, Серилещов следната година напуснал Скребатно. На негово място дошъл съселянинът му Димитър Коев. Няколко години по-късно се завърнал от Солун Димитър Димов Праматаров. Димитър Д. Македонски, наричан Папашата, за който говорим по-нататък, гдето учил 4 години в училището на лазаристите и преподавал български език. За да го помнят съселените му, той останал в Скребатно само 1 година. Освен другите изучавани предмети, той въвел естествознание и отечествознание и в края на годината дал за първи път изпит по сведение на М. Константинов от същото село, съдия. Съгласно данните на А. Даскалов, училища в Неврокопско за 1906-1907 учебна година, българското училище в село Скребатно е отворено в 1855 година, а през 1885 година е построена нова сграда. Собственост е на общината. В училището през 1906-1907 година са учили 134 деца с 2 учители. Издръжката на училището за същия период е 3200 гроша. Съгласно В. Кънчов, българското училище в селото е от най-добре уредените. Има мъжко и женско отделение с по 4 отделения и 1 клас. Скребатно е едно от най-събудените села и е духовен център на околните християнски села. Българите поминуват с зидарство, скотовъдство и работене на лозя, а помаците са главно кираджии. Александър Димчев Праматаров, завършил висше търговско в Берлин, споделя, че през 1899-1903 година всички стаи в училището са били препълнени с ученици, момчета и момичета. Хората отдаваха голямо значение на образованието и доброволно, без да има закон за задължително образование, изпращаха децата си да учат. Просто имаше надпревара между родителите, пък и срамно беше да оставят децата си прости. Затова никак не е чудно, че село Скребатно в един кратък период от време от 1860 до 1912 година за половин столетие ражда плеяда от образовани хора. Училището в Скребатно затваря през 2003 година поради липса на деца. Читалищна дейност. Село Скребатно е родно място на много заслужили българи, на цели фамилии, допринесли за развитието не само на Гоцеделчевския край, но и на България. Тук през 1919 година е образувано първото в Благоевградска област просветно дружество. Дружеството
просъществува до края на 1923 година, а от 1 януари 1924 година започва да функционира като новоучредено читалище Христо Ботев, в което влизат членовете на дружеството. През юни 1923 година е основана кредитна кооперация Съгласие, в чиято сграда се помещават читалището, театралния салон, магазина, канцелария и кметството. Читалището разполага също така и с библиотека. Към читалището има и самодейни групи – театрална група, хор, музикален оркестър и други. Наред с кредитна кооперация Съгласие е създадена трудово-горската производителна кооперация Добриля, с която по-късно се обединяват. За конспиративни цели и срещи се ползва и църквата Света Параскева. Музей. Богатата история на Скребатно е съхранена в музея, създаден от хората и с какъвто могат да се похвалят малко градове, а още по-малко села. Сградата е много стара, според някой на над 300 години. До освобождението на Пиринския край от турско робство тя е била конак, след това ковачница, а от 1925 година прогимназия. В средата на 80-те години на миналия век сградата е основно ремонтирана, а през 1978 година там от инициативен комитет с помощта на цялото население на селото е била създадена музейна сбирка. В приземния етаж е разположена етнографската част. Тук са събрани изключително много експонати, свидетелстващи за поминъка, обичаите и облеклото на местните хора от недалечното минало. Подредени в отделни кътове, те нагледно показват домашния бит и занаятите на нашите предци. На пода са постлани черги, а по стените са окачени изкусно изтъкани покривки и престилки. Силно впечатление правят ръчно изработените облекла, както християнски, така и мюсюлмански. Всичко говори за трудолюбието и майсторлъка на тукашните жени, които са работели със старание и естетически вкус. Историческата част се намира на втория етаж. Тук са съхранени много документи и снимки. Летопис на този бунтовен край. Запазени са и реликви като ножове и други оръжия. Сред експонатите е първото радио, донесено в селото, първата пишеща машина и първата киномашина. Музеите са паметта на времето. Попадне ли в тях, човек мислено благодари на тези, заради които може да се докосне до старината. Дълновидни са били и скребащяни, които чрез него са оставили своите послания за поколенията. Въпреки богатата експозиция и ценна информация, музеят още няма статут на музей, а помещението е неотопляемо през зимата. Въпреки усилията на кметството и читалището, ценните експонати са изложени на трудните атмосферни условия с риск да бъдат повредени и загубени. Съпротива. Скребатно винаги е било люлка на бунтари. Населението никога не се е примирявало с подтисничеството и винаги начело са били най-интелигентните. Костадин Николов Бараков, роден през 1870 година. Завършва Солунската българска гимназия през 1887-1888 година и заедно с жена си Параскева започват като учители в село Скребатно. Притежавал голяма музикална дарба, като пеел в черквата и очаровал богомолците. Освен това, той бил надарен художник и, по молба на черковното настоятелство, направил надписите на Неврокопското училище през 1892 година. С силата и съгласието на народа, построено през 1892 година, училище Кирил и Методий, село Скребатно.
Костадин Бараков е бил деен участник в революционните борби. Присъединява се към ВМРО още като ученик. От 1891 година той е преследван от властите и бяга в България. Там става учител в Пазарджик и по-късно в село Долна Невля. Участва в Илинденското въстание и като четник в четата на Борис Сарафов в сражение с турския аскер загива през 1903 година при село Владимирово, Малешевско, Македония. Скребатно е един от каналите на ВМРО за връзка с задграничното правителство в Лъджене. Селото има своя милиция, а селяните се готвят за въоръжена борба и чакат часа на избавлението. Скребатчани са бойци в четите на Яне Сандански, Борис Сарафов и Стоян Малчанков. В четата на Борис Сарафов е и учителят Костадин Бараков, Костадин Г. Кръстин, Иван Усталиев Недялков падат за свободата някъде из Пирин планина, а Иван Илиев Праматаров, Васил Василев и Костадин Воденичаров в местността Селца, Родопите. В Скребатно, под знамената на Илинденско-Преображенското въстание, участват 32 патриоти от село Скребатно, между които Игнат Кръстин, Симеон Ведев, Стоимен Чолев, Христо Тонев, Самарджията, Костадин Писин, Петър Крантев, Димитър Карамфилов, Христо Парнаров, Димитър Г. Кръстин, Никола Ботев, Илия Николов Крантев. Въстанието е потушено и удавено в кръв. Съседните Балдево, Кремен и Обидим са опожарени. Хиляди убити, хиляди затворени и заточени. Скребачани се спасяват в Балкана, а много и в пределите на свободна България, в Чепино, Лъджене и Костандово. Есента на 1912 година започва Балканската война, по своя характер освободителна. България, Гърция и Сърбия се готвят да прогонят Турция от Балканския полуостров. Главната тежест пада върху българската армия. Към нея е създадено Македоно-Одринското опълчение. Много скребатчани са опълченци. Българските земи в Тракия и Македония са освободени. Георги Божов Хаджиков пише в своите спомени: най-после многоочакваният ден на освобождението дойде. В едно ясно октомврийско утро, Скребатно, като се пробуди, видя постовете на освободителите настанени на долните уши и по Корилец. Това беше четата на Стоян Малчанков, съставена от неврокопски селяни и скребащяни. През месец март 1919 година, по инициатива на Костадин Б. Хаджиков, група ентусиазирани младежи, част от които са ученици на Неврокопската прогимназия, е образувана Младежка културно-просветна дружба Христо Ботев. През 1924 година Младежката културно-просветна дружба прераства в читалище Христо Ботев с председател Георги Б. Хаджиков. Именно там се съсредоточават усилията на интелигенцията за привличане на народните маси. Съставя се оркестър от учители, които веселят селото в празнични дни. В същото време реакцията се стреми по всякакъв начин да попречи на населението, като се опитва да разтури хорото, на което свири оркестърът. През този период особено важна роля играят учителите Манол Велев, Илия Крантев, Васил Кръстин, Костадин Праматаров, Спиро Кръстин, Костадин Божов Хаджиков и много други. Образувана е и Комунистическата партия през 1921 година. През 1923 година по инициатива на Георги Праматаров е създадена кредитната производителна кооперация Съгласие с председател Никола Д. Бараков. Към кооперацията има потребителски магазин и винопроизводителен отдел,
и която през 1925 година се здобива със собствена сграда, построена от селяните. През тези години съпротивата на населението създава големи неприятности на властта. В нощта преди 1 май ежегодно в селото и около селото са били окачвани червени знамена и е трябвало да идва полиция от Неврокоп, за да търси извършителите на акцията. По-късно почти цялата интелигенция се включва в борбата срещу фашистката власт. След септемврийското въстание, по време на репресиите, са арестувани Георги Праматаров, Костадин Хаджиков, Апостол Кавръков и Костадин Добрев. Скребътно дава свидни жертви. Зверски е убит Костадин Хаджиков и Апостол Кавръков обесен в местността Купена, а Костадин Стоянов Добрев е пребит в Дъбница и се е отървал с подкуп. Това обаче не уплашва селото и то продължава да се бори срещу фашистката власт. В района на Чепино на 28 септември 1923 година двамата братя кръстини, Любен и Иван, активни участници в подготовката на септемврийското въстание в Чепинското корито, са арестувани и още същия ден предадени на палача. По-късно в антифашистката борба се включва цялата интелигенция. Независимо, че Димитър Карамфилов е най-яростният противник на прогресивните сили и като кмет на селото е подлагал на тормоз всички, в които се е съмнявал, че подпомагат противниците му, синовете му Кирил, Борис, Никола и Димо се включват активно в съпротивителното движение и лежат години наред в фашистките затвори. Почти всички ученици от гимназията се вливат в партизанското движение. Манол Велев и братята му Костадин и Борис, братята Костадин и Александър Гулев, Александър и Костадин Крантеви, Александър Ботев. Много са участниците в съпротивителното движение в Скребътно, 17 партизани и общо 70 активни участници в съпротивителното движение. Сега в центъра на селото има паметник с имената на загиналите в освободителните борби и съпротивата. Архитектура. Местоположението на селото е стръмно и къщите са съградени амфитеатрално, сравнително близо една до друга. Улиците са сравнително тесни. Къщите в Скребътно са двуетажни, покрити с каменни плочи, тикли, и са направени от камък, кирпич и дърво, което селяните добиват от селската гора. Към момента в село Скребътно няма много запазени възрожденски къщи. Има обаче и много полуразрушени, строени от майстори в периода 18 до края на 19 век. Те са типични за района родопски къщи и правят силно впечатление с майсторството, с което са били построени. Селото попада в така нареченият Неврокопски строително-зографски център, който в географски смисъл обединява културно-икономически дюлгерски селища от два планински масива – от източните Родопи, между Дъбраш, Чеч и поречието на река Места, и в малка степен от южните части на Пирин, по-точно югозападните му склонове, покрай долината на река Места. Според историческите данни, архитектурата в Скребътно се е развивала благодарение на село Ковачевица, което било най-голямо в творческо отношение и от него ежегодно излизали от 350 до 450 строители. В Скребътно към края на 18 век има души 250 дюлгери. За разлика от село като Ковачевица, Лещен и Долен, в село Скребътно няма много запазени автентични къщи от този период. Причина за това са процесите на урбанизация и обезлюдяване. В функционално архитектурно отношение, характерно за къщите от този период е, че на първия етаж обикновено се намират помещения за животните, а вторият е за живеене. На втория етаж
Има просторен коридор, открит обикновено към южната фасада, наречен потон, който играе важна роля за живота и бита на хората. На него са разположени огнището, пещ за приготвяне на хляб и съд за съхранение на вода. Преобладаващ функционален тип на родопската къща в скребътно е разпределението на потона в средата, а от двете му страни по едно или две помещения за живеене. За строителство на скребашката къща се използват традиционни строителни материали – камък и дърво. Носещите каменни стени през метър са армирани с дърво, така наречените кошаци. Преградните неносещи стени са плетени и омазани с глина. Покривът е от каменни плочи, наречени тикли, конструкцията дървена. Една характерна особеност за мюсюлманските къщи в скребътно е наличието на в почти всяка от стаите за живеене хамам или амам, място за миене и къпане и за взимане на абдест. Друга важна част от къщата е дворът или подникът, който се намира на приземния етаж, помещението за животни. Дървена стълба води до жилищния етаж. Към края на 18 век в скребътно има 250 дюлгери, които са възпитаници на Ковачевската дюлгерска школа, откъдето ежегодно излизали от 350 до 450 строители, като цифрата достига до около 1200 майстори, заедно с дюлгерите от околните села. Известни строители имало и в селата Сатовча, Рибново, Балдево, Огняново, Фатовища, Осиково, Горно Дряново, Плетена, Гърмен. По няколко десетки дюлгери имало и в Долен, Лещен, Марчево, Ореше, Крушево. Сега голяма част от къщите се реставрират, като се спазват изискванията на архитектурния стил. Реставрираните къщи се намират в старото село и са изключително красиви. Поминък. Село Скребътно е притулено в онези дипли на западна Родопа планина, които се простират между реките Канина и Места. Климатът е преходно средиземноморски, с малко валежи през лятото, но е изключително благоприятен за развитието на земеделските култури. Интересното е, че селото се явява като климатична граница. От селото надолу по посока на село Огняново е по-топло и има добри условия за развитието на овощни дървета и храсти като ябълки, сливи, лешници, орехи. Особено добре се развиват лозята на юг от селото. От край време Скребътно се слави с най-висококачественото грозде, а оттам виното и ракията с изключителни вкусови качества. От селото нагоре към планината климатичните условия позволяват отглеждането на тютюн, фасул, картофи, ръж, ечемик, пшеница. Така също добре виряят орехи, сливи и ябълки. Всичко обаче се постига с много труд и затова жителите на селото се славят с пословичното си трудолюбие. Главната работна сила е магарето, мулето, воловете, децата и жените. Жените орат, жънат, берат дърва, ходят на воденица да мелят. Мъжете са животновъди, занаятчии, строители и горски работници. Преселници е имало в различни времена от Албания – село Несрам, Костурско, Дойранско, Курчанско, Охридско и Батак. Те донасят дюлгерството, воденичарството, овощарството и лозарството и по-високото народностно съзнание. Освен с земеделие, населението се занимава и с животновъдство. В селото са отглеждани до 5000 глави дребен рогат добитък, като повечето са кози, тъй като условията за отглеждане на кози са по-благоприятни. Освен че използват тревата и храстите и са целогодишно на паша, това е много важно условие за икономичното изхранване на животните. Във всяка къща има волове или крави, които се използват за оран.
Работоспособното мъжко население се занимава със строителство в Драма, Кавала, Сяр, Солун, Дедеагач, Пазарджик, Пловдив, Чепино, Лъджене, Каменица и Септември, Сарамбей. Облекло. Интересна е симбиозата в смесените християнски и мюсюлмански села. Тя най-вече се отразява в облеклото, празниците и цялостното поведение. През 2008 година в село Скребътно живеят само 8 християни, всички останали са мюсюлмани. Но независимо от вероизповеданието, почти цялото население са атеисти. От десетки години не се прави разлика по вероизповедание. Едва ли има и една къща от селото, в която да няма смесен брак, и това се приема като нещо естествено. В село Скребътно съжителството на християнския кръст и минарето на джамията е в хармония. Мъжко облекло. Мъжете, и християни и мюсюлмани, са носили абяни от аба, потури с гайтани, червен пояс, бели ризи и вълнени чорапи. На главата си християните са носили гугла, шапки и каскет, а мюсюлманите първоначално фес, който по-късно сменят също с каскет. Женско облекло. Мюсюлманско. Жените мюсюлманки са носили бяла риза до под коляното, шалвари, димие, антерия, руба, шарени вълнени чорапи, престилка, фута или препесалник, като препесалника е носен от по-възрастните жени. На главата са носели кондак или дюлбен, чомра, които са били украсявани с ръчно плетена дантела. Жените християнки са носили сукмани от шаяк и касак, бяла дълга риза с дантела, престилка, фота, чорапи с украса и шарена дебела кърпа. Кулинария. Някога, но и сега, хората са се хранили с всичко, което дават земята и природата, което се е приготвило вкъщи или се е добивало от животните. Купували са само продукти, които са нямали или не са можели да произведат, като шарлан, олио, захар, сол и други. Сели са пшеница, ечемик, ръж, боб, леща, урув, т.е. фии, грах и други. Отглеждали са някои зеленчуци като картофи, тикви, лук, чесън, кокар, лук, праслук, зеле, карфиол, моркови, репички, червени и лилави, зимна ряпа, черна и бяла, гуля. Засаждали са дръвчета, ябълки, сливи, джанки сливи, афъски сливи, т.е. едри сливи, и дребни сливи, берекетлийки, череши, вишни, фиш, черници, круши и други. Не са обръщали гръб и на диворастящите круши, череши, джанки, трънки, дрян, глок, шипки, боровинки, мечогрозде и различни диворастящи билки, ливадни и горски, див лук, киселец, див лапът, коприва, гъби и други. За подправки са ползвали меродия, джоджен, диворастящ кимен, ким и мащерка. Ястията са чорби, яхнии, нафурна, сърми и други. Билките за чай са били дивата мента, челяк, т.е. маточина, жълт кантарион, червена детелина, страшниче, къмшиче, бял равнец, червен риган, билки по блатисти места и по скалите, например бял риган. Имало е дива лоза, а по-късно са започнали да съдят и лозя. Всичко това са използвали за храна и ляк, т.е. лекарство, за всяка болика, т.е. болка. Хората от двете религии са ползвали възможностите, давани от природата, в рамките определени им от вярата. Отглеждали са животни – овце, кози, свине, крави и кокошки. Правили са сирене, масло и урда, извара. Християните са правили пити слой, мас,
пръшки, пастърма, каварма, създърма, суджуци, бабек, старец, сланина и други. Съхранявали са ги в делви или сушени. Пълнили са черва с кълцано месо от главата и други части на животното и са ги сушали на гредите на къщата. Кървавицата се е правила от бял дроб кълцано месо, праслук и кръв от животното и също се пълни в черва и се суши. Пастърма и създърма са правили и мюсулманите в селото, които правят и сушени черва. Кавармата е изпържено месо, което са слагали в делви и отгоре са го заливали с мазнина, лой или мас, за да няма кислород и да не му хлясва. По същия начин са съхранявали чревца и друг вид месо. Пастърмата от козе или овче месо се нарежда в дървени съндъчета, ред сол, ред месо и отгоре повече едра сол, за да няма кислород и да не се разваля. Маслото са изкавардисвали, т.е. изпържвали, за да се изпари водата, да не му хлясва. От житото са правили булгур, като са го решили в мелницата на едро, за да го използват вместо ориз. Разбира се, на трапезата са присъствали боб и капички. Всичката храна е приготвена с продуктите, които са произвеждали и е имало в землището на село Скребатно. Начин на приготвяне. В миналото къщите са имали оджаци, т.е. камини. На пиростия, метална поставка във формата на кръг с 3 крачета, са слагали бакърче, котле. В него са топлили вода и готвили чорби. За фурна са използвали връшник, съд от 2 части с капак, изчукан като дълбок съд с дръжка отвън в центъра. Вземали са въглени с лопатка от огъня и са ги слагали върху връшника. На пиростия са слагали тава, в която са пекли баница, питка и са готвили ястия за фурна. Така ястията и баниците са се изпичали от двете страни. По-късно се появяват печките с фурна, които изместват връшника. Храни, характерни за мюсулманите. Традиционни храни са кускус, макарина, траано, трахана, качамак, булгур, ушав, пекмес, лукуме, т.е. мекици, шупла, попара. Видове качамак. Намачкан качамак. Яде се с масло и сирене, урда, като всичко се разбърква. Качамак на топки, който се вари докато стане на трохи, топки, и се яде с петмес или пържена пастърма. Рядка каша. Полутечен качамак. Правила се пастърма, създърма, ножички, сушени черва, като се използвало всичко, което може да даде животното. Разбира се, на трапезата е присъствал боб, капички, боб с пастърма, боб с ноги, т.е. крачета, и боб с гуля. Заедно с другите животни, кози, овце и крави, са се гледали кокошки и на трапезата е имало пилешко и яйца. Правили са се блага баница, старовремска баница, баклава, циганска баница, баница с тиква и ориз, кисната баница, прави се с мая, зелник и задължително халва. Не са липсвали и сърмите. Правило се и ашуре от царевица и пшеница. Рецепти за някой от тях. Попара. Прави се от стар хляб, който се начупва в дълбока купа. В тиган се запържва крумит лук, червен пипер и масло да заврат и се изсипват върху хляба. Покрива се с нещо, за да се задуши и умекне хлябът. Циганска баница. За циганската баница, за плънка, са използвали обикновено тесто за хляб. Сега вече се слагат яйца, сирене, кисело мляко, олио, сода и брашно. За кори са използвали лозови листа. Продукти.
5 яйца, 500 грама кисело мляко, половин чайна чаша олио, 1 чайна лъжичка сода, 400 грама сирене, 3-4 чайни чаши брашно и, разбира се, лозови листа. Старовремска бирвакътска баница. Баклава. Продукти: за тестото за точене 1 яйце, 300-400 грама топла вода, 2 супени лъжици олио, 1 чайна лъжичка сол, брашно за меко тесто за точене. За плънката 1 пакетче масло, 3-4 супени лъжици захар, 2 чайни чаши царевично брашно, 400 грама орехи. Храни, характерни за християните. Правили са каша и отгоре са слагали извара или пръшки, както при качамака. Варили са чорби с диворастящи билки, през пролета киселец, коприва, лапа, див лук. Постните ястия са ги използвали и по време на пост. Разбира се, задължително е присъствал кускус, макарина, траано, трахана, качамак, булгур, ушав, пекмес, лукуме, мекици, шупла, попара. През зимата сушено месо, пастърма, кървавица, бабек, дядо, суджук, сланина и пръшки. Правили са баница с ориз, сирене или извара, яйца, настъргана тиква, ориз и захар. Магуре – неозряла тиква, сирене или захар. Сярно мляко – това е млякото, което сучат новородените животни през първите си дни. Заливат се корите с мляко, яйца и сирене или мляко, яйца и захар. Тази баница се яде само вкъщи. Не се изнася, за да не спре млякото на животното. Селска баклава. Прави се с точени кори, брашно, вода и олио. И с чукани орехи и захар се поръсват всяка кора и се навиват на руло. Режат се на 1 см или 1 пръстче. Нареждат се в тава и се пече до розово. Залива се с захарен сироп. Трябва да се спазва правилото топла баклава, студен сироп или студена баклава, врял сироп. Триеница, прясна. Брашно, кисело мляко, сол. Омесва се тесто средно твърдо, правят се малки топчета, поръсват се с брашно и се трият с двете ръце на дребни парченца. Варят се във вряла вода, прецеждат се и се заливат с мазнина по избор. Поръсват се с сирене. Друг начин е топена лой с сол, по желание с пастърма, пръшки и други. Петмес. Петмес от гроздов сок се изварява докато се сгъсти. Съхранява се в делва. Сладко от сливи. Слагат се сливите с смлени сливи, за да има сок. Трябва да са озрели, да лепнат от сладост. Изваряват се да стане гъста смес. Съхранява се в делва. Множеството други сладка от горски плодове са се приготвили с захар. Фамилии. Списък на главните домакинства само християни в село Скребатно през 1886 година в таблицата за изчисляване и събиране на данък Ишур от коджабашията Георги Стоянов Хаджиков. Започва от долния край на селото. Илия Иван Янцин Тонюв, Спас Иван, Иван Стойо, Стоян Иван Самарджия, Георги Парнар, Тодор Теню Янчове, Георги Делин, Ангел Делин, Тодор Делин, Коста Делин, Стоян Митре, Георги Стоян, съставителя. Добре Коста Калинков, Магда Божова, Илия Божо, Ангел Божо, Коста Воденичар, Коста Праматар, Постол Праматар, Димчове, Христо Праматар,
Атанас Коста, Стойка Теню, Митю Тоню, Яню Тоню, Петко Иван, Делчо Воденчар, Поп Коста, Митю Попов, Лазар Коста, Колю Гроздан, Мария Коста Цокина, Георги Янеца Кръстин, Павел Попов, Постол Стоимен, Ушовица, вдовицата на Ангел, Петри Ушо, Димо Ташко, Колю Писин, Хрисето Барак, Колю Барак, Стоимен Барак, Коста Барак, Тодор Барак, Ангел Барак, Тодуре Гажо, Яне Илия, Георги Тютю, Георги Генев, Генюв, Колю Генев, Георги Сирак, Поп Тодоре, Стоян Петко Мундев, Коста Иван Невенкин, Коста Тоню, Коста Фитков, Митю Фитков, Карамфилове, Георги Тодор Коредю, Стоил Тодор Коредю, Постол Стоилов, Тодор Стоилов, Яню Батакли, Иван Батакли, Илия Недин, Миял Неделко, Мавроди Неделчо, Илия Христо, Никола Чако, Димо Стоян, Вангел Темелко, Постол Атанас, Димо Атанас, Никола Петре, Иван Стоимен, Тимо Славе, Павле Петко, Коста Бараборко, Колю Бараборко, Митю Газил, Георги Димо, Павел Темелко, Стоян Тодор, Атанас Гроздан, Вангел Тодор, Тодор Ламба, Георги Ламба, Иван Сиври, Димо Каракеов, Никола Манол, Митю Манол, Митю Темелко, Стоян Фитков, Колю Гуле, Лазар Младен, Митю Младен, Иван Младен, Илия Гуле, Павелю Гроздан, Митре Николов, Зангагол, Коста Мавроди Чолев, Колю Мавроди Чолев, Никола Партул, Стойо Партул, Тасю Кишо, Никола Цветко, Никола Постул, Георги Велю, Митю Дафинкин, Илия Гръба, Велик Гръба, Елена Каписас, Стоян Васил, Колю Мороз, Мързеви, Георги Потюв, Стоян Каврък, Филип Шопов, Коста Пръца, Пръцове, Тасю Каписас, Митю Кишо, Георги Кишо, Ваню Кодул, Яню Стоян, Петър Коста Доленче, Васил Шипа, Митю Васил, Георги Васил, Георги Терзи, Личо Терзи. Таблицата е преписана от Манол Божов Хаджиков, внук на Коджабашията, т.е. на кмета на Скребатно. За другите данъци в тефтера му има открити партиди на отделна страница за всеки християнин. Землище на село Скребатно. Наименование на местностите: Кюмка, Бейово блато, Бучи черяво, Старита лозя, Арангел, Падарника, Мелентювец, Гюровица, Цилювото, Гарваница, Чуката, Света Корач, Габровец, Тиквата, Потюва чешма, Костичино, Жульо, Минзюварица, Главата, Свети, Костадин, Корилец, Пребран, Враца, Горьовото, Подниците, Кольнич, Беляново, Тикларника, Градине, Ливаде. Орещиката, Димово блато, Тиволец, Баражите, Марево, Баричка, Шутата черква, Ушите, Връбърца Солзен, Сив Чучур, Селище,
Голяма ливада, Калинов рид, Сливата, Павлища, Буков дол Чатала, Теснината, Плевнището, Бялата чешма, Раец, Кацата, Барата, Белутъка, Майцките ливади, Ледницата, Балтаджиица, Мущурака, Клозета, Брусни дол, Бука, Бора, Магарещи дол, Свети Илия, Тумбите, Глодово, Средните лозя, Мелешковица, Братанчовица, Османов бряг, Янковица, Пещерата, Шлефрит, Лебаево, Конско, Селца, Чинково блато, Поляните, Добриля, Елушка река, Вищерица, Човкина скала, Вищец, Бабина скала, Бухлева скала, Лъките, Манастира, Скребашки чарк, Божови ливади, Беслед, Синия вир, Цареви порти, Брезовица, Лагадина, Чучуляец, Потока, Убитите власи, Димчова чешма, Кундурица, Господява стъпка, Усята, Божие име, Пулювица. Произход на наименованията. Калинов рид. Намира се на изток от селото. Най-вероятно е име на род, който има много земя. Голяма ливада. Там е имало голям брой ливади и като погледнеш отдалече се вижда една голяма ливада. Селище. В миналото там е имало махала, а още по-рано, през 4 век от новата ера, е имало тракийско поселище. Ушите. Ушите са до пътя за село Балдево и Старите лозя. Прилича на Уши. Намира се на юг след Корилец, в миналото Костадин. Там има стари гробища и основи от манастирче Костадин и Елена. Баричка. Там местата са мочурливи и влажни. Най-вероятно е имало бара, течаща вода. Марево. Марево е малка горичка на запад от селото. Сега не се знае откъде идва името и има ли някаква история. Маре е краткото име на Мария. Гарваница и Минзухарица. Там е имало гарвани и минзухари съответно. Мелентювец, Цилювото, Гюровица носят имената на собствениците на тези земи. Падарника. Земята се е охранявала от падар, т.е. пазач на земеделска площ. Архангел. Намира се след Старите лозя. Там е имало селище или махала. Носи името на светията Архангел Михаил. Старите лозя. Там е имало селище, на което по-късно са засети лозя. Има останали каменни основи на стари къщи. Бучи черяво. Тясна местност, по която тече вода, покрай малко дере, което издава плашещ звук. Името черяво означава, че дерето е извито като черво. Бейово блато. Там е било мочурлива или влажна почва. Земите са били на бей или на богат човек. Кюмка. Местност след Старите лозя по дерето към Скребътно. Нарича се така, защото прилича на кюнци, бурии, тръби за печка. Шутата черква. Местността се нарича така, защото старата църква, която се е намирала там, е била без камбанария. Имала е само клепало. Намира се на север от селото, след местността Свети Атанас. Носи името на светията. В миналото много местности са носили имената на светии. Имало е малки църквици и параклиси. Там има ниви, гробище. След тази местност има църковна земя и до дерето Сълзен е била Шутата черква. До нея е имало ливада, поляна с върби, мацета и сладка върба. Сега мястото е разорано, а камъните на църквата са по края на нивите. Връбърца и Солзен.
намират се до Шутата черква. На Връбърца е имало върби. Мястото е до дерето и е влажно. Созен е дере с бистра вода и извира с много малък дебит, на капки, като сълза. Забележителности. Сив чучур. Намира се на изток от селото, на билото на гората, която носи името Беляново. Нарича се така, защото водата има сив цвят от варовиковите скали, през които преминава. Намира се на 1 км и 200 метра от центъра на селото и може да се отиде както пеша за около 20 минути, така и с автомобил за около 5 минути. Пътят е горски, но е широк и разчистен. Самата чешма се намира на широка поляна, от която се открива зашеметяваща гледка към каньона на Канина река и към селата от другия бряг. Има обособено място за отдих и, разбира се, каменно барбекю. На края на поляната има пейки, на които може да си починете, наслаждавайки се на гледката. Малко по-нагоре по същия път има втора беседка и място за отдих. Има и руини от стара постройка, за която никой не можа да ни даде информация. Вижда се чудесно и пътят към Буков дол, както и селата Горно Дряново и Лещен. Цареви порти. Това е култов обект, скално светилище от ранната желязна епоха и е тълкуван като древно-тракийско мегалитно царско светилище, свързано с обезсмъртяването на тракийски царе. Цареви порти се намират на 2 км и 100 метра северозападно от село Ковачевица, но се намира в землището на село Скребатно. Въпреки краткото разстояние от село Ковачевица, оттам е почти невъзможно да се стигне поради трудният и стръмен път. В момента обектът е почти недостъпен и от село Скребатно, поради срутвания и гъстата горска растителност. Разположен на издатък от централното било, което е водораздел между река Канина и река Места. На терена личат множество издължени скални образования с заравнена горна част и процепи между тях, които се спускат по посока на долината на река Канина. От скално образование, намиращо се в подножието на обекта и с форма на арка или на мост. От него има визуална връзка с светилището в местността Кози камък. Пръста на обекта е сиво-кафява, а до скалните откоси има тъмна и мазна. В иманярски изкопи се откриват фрагменти от съдове, включително и от големи съдове – питоси. В основата на скалист език личи съоръжение подобно на могила, в което може да се открие керамика. На 30 метра източно от най-високия откос, този до могилата, се намира пещера с вход, ориентиран на изток и с неправилна триъгълна форма. Пред входа на пещерата са открити керамични фрагменти. В подножието на Цареви порти се намира местността Синия вир, където има данни за пещера в отвесна скала, в която се откриват археологически материали от първо хилядолетие преди Христа. Цареви порти е естествена скална арка, малък скален мост, отворът на който е ориентиран на североизток. Арката има трапецовиден вид, гледана от югозапад, разширяващ се при основата. Навътре в скалата, в дълбочина, се образува малко помещение, което напомня проходна пещера, грубо оформено отгоре като свод, който в по-ново време е рухнал. В центъра на гореспоменатото помещение е разположен голям каменен блок, вероятно ползван в древността като жертвеник, лежащ в културен пласт. Най-вероятно става дума за култово съоръжение, посветен на изгряващото слънце, чието лъчи проникват в арката и попадат на площадката, върху която е разположен жертвеникът, около който има следи от култови практики. Арката при Цареви порти може да се разглежда като своеобразен храм на слънцето. Тя е разположена почти на върха на хребета, т.е.
на върха на свещената планина, където според индоевропейските представи живее слънцето Суря. От тук слънцето започва да обикаля света, излизайки през една огромна порта. Тази представа се среща в много митологични предания, както и в българските народни традиции. Това кара учените да стигнат до заключението, че цареви порти са били скален храм на слънцето, което се идентифицира с мъжкото божество в древна Тракия, с което се слива тракийският орфически цар в края на самоусъвършенстването си. Тази хипотеза се потвърждава и от локализирането на могилен насип в най-високата част на хребета, както и от руините от сграда, най-вероятно Хероон, разположен южно от могилата. Празници. Издадено през 1872 година в печатницата на Централното училище Болград. Български народен сборник, събран, нареден и издаден от Василия Чолакова в печатницата на Централното училище Болград, 1872 година. Обичаи и обреди, извършвани по празниците в село Скребатно, Неврокопско окружие, записани от Димитрия Д. Македонского по местното наречие. Първо, Водици и Юванден. На тези два големи празници ходете у нас да си ходят роднините един на друг на гости. Съде калтатата, кума, не ходи у кумовете на гости, а те му ходят. А другите родове един на други си ходят. Когато от една коща един или двамина отидат на гост на една друга коща, тяхна роднина, така празни не ходят, а взимат да напълнват една чотра, бъклица, с вино. Взимат един колак, хляб, и отгоре на него, като турат една баница и ги привързват в един месал и ходят. Ако тези, които ходят на гости, са мъж и жена, тога мъжът взима чотрата, а пък жената колака с баницата. Първата им дума, след като идат и кажат добрутро или добър ден, е: искате ли госте? Кой бяга от госте? Отговаря на това домакинката или друга някоя жена от кощата, която ги причакува на скалната врата. В същото време тя взима от гостката колака с баницата, а чотрата с виното са отниса дори внетре при домакиня и се оставя до него в кюшето. Като седнат, приказуват си така без нищо, додето се съберат всичките родове на тая коща, а сетне слагат мезе и ракия, а след него и яденето. Най-сетне, като стоят много време на трапезата, стануват да си идат, а отвън чотрата с вино и тепсията с месаля, в който се донесе баницата и колака, празна само с едно малко парченце от колака и баницата, връща им се. Другоч на този ден правили са и бабурци. Това е бивало така. Двамина или троица по-голямки обичат по едно кепе и като го превъзват с връв през кръстовете си, напълнюват го със слама, за да са гледат гърбави. Турят на главите си по една кожа за кълпак, турат на страните си по една тоба, пълна с пепел, и като взимат в ръка по един топус, тръгнуват из село и играят. Тези бабурци трябва да си имат и по една невяста. Затова толкова други млади момчета, колкото са бабурците, обличат се в женски дрехи и с бабурците отива из село, играещи от коща в коща, да събират вино, ракия, хляб, сланина, кървавици, сижуси и прочее. Когато съберат повече от това, онова,
отиват на някоя коща, в която като се съберат в нея, освен бабурците и невестите, има и още много други. Ядат, пият и играят цяла нощ. Още от по-отдавнашно време ходили са бабурците с невестите си и по други села. 2. Великден. На Великден се извършва в 3 деня пак това, както и на Водици и Йованден. Тоест, и тогава родовете си ходят на гости едни от други с вино, баница и колац. Това е само, че на колака отгоре трябва да има едно цървено яйце, забучено, и с другото трябва да се носят и яйца цървени, които да се раздадат на всичките едно по едно, колкото люди има в кощата. 3. Гергювден. Този ден се посреща само от козарите, т.е. от тези кощи, в които има кози, с особени обреди, наречени кошаря. Още на другия ден, що и преди Гергювден, отлъчват козите от яретата и вечерта, и като ги пасат особено и като ги издоят, половината мляко го подсирват за прясно сирене, а половината го подквасват за мляко, което сирене и мляко са отделили само за трапезата, която иде да стане на утрето, т.е. на Гергьовден. Още от вечерта приготвят един хубав овен, който като са заколе в харания, голям меден казан, надробен ще служи за главно ядене на кошарната трапеза. На Гергювден около пладнина, като стане всичко готово, една жена ходи из село да покани дарюкя на кошаря. Не само тези, които са роднини на тая коща, кумшиите, нязи, всичките, кощи, които имат в по няколко кози параспор, по 5, 6, 7, т.е. малко, които рукани, като дойдат, първо след помага Бог или помози Бог, казват честита ви кошаря. И сетне, като седнат и се съберат всички, слагат софрата и като се наядат, ходят си. Другош тази кошаря, т.е. трапеза, е ставала на къра при самата стока. Там при самият билюк се е варил овена. В самия овчарски или козярски мях се е квасило млякото и в самото козарско ведро се е сирило сиренето за тези, които ще дойдат на кошаря на ден Гергювден. А всичко друго, като хляб, вино, ракия, мезе и прочее, което е било потребно за трапезата, донисало се от дома. Там, след като са яли и пили, благославели, изигравало се по хоро и си ходили. Овчарските фамилии, ако и да имат и те стока, както и козарските, не правят кошаря, защото около Гергювден, когато е потребно да се прави тази кошаря, техните овци са тога още на поле. Та там при стоката си правят кошаря самите овчари. 4. Илинден. На Илинден всяка една коща си закала, т.е. заколва, по един брав, т.е. овен, за курбан. Курбаните обикновено в други дни трябвало да се готвят надробени в харания, а на този ден се пекат на шиш овните в пещ, чеверме. Около пладнина, ага в таса, когато е готово, всичкото, роднините и комшиите едни други са рюкат на трапеза с тия думи: елате да поседим у нас на нашата трапеза. Едната плешка на овена или двете са отнисат на калтатата. Така, който от една коща отиде у калтата си на гости, не трябва да отиде празен, а да вземе едно хлябче и на него отгоре, като тури плешката, връзва ги в един месал и като вземе в едната си ръка вързаното и една чотра вино,
отива у калтатата си да поседи на трапезата. Другош, преди 15-20 години, тези илинденски трапези посрещали са на къра на един рит, наречен Свети Илия. Там на този рит се е яло, пило и играло, също така, както и на кошарята. 5. Курбан. Около селото има някои места, които носят имената на някои от светците през годината. Така има Свети Костадин, Корилец, преиначено или по-старо, Свети Спас, Корач, Свети Атанас и прочее. Когато дойде деня на този празник, който си има юртище на по една от бърчините, клали и курбан. Това е било така у нас. Още от заранта отнасят един или два овена, заедно с другите потреби за варенето му, на юртището. Като го заколят и очистят, сваряват месото наедно с всичката дреболия, т.е. ногите, главата, шкембето, дроба, червата и прочее. При вечер, около 8-9 часа, когато стане веке всичко готово, удря в село клепало и селяните хващат да се събират. Жените отнисат колаци с колюво и по едно празно саханче. Там като отидат и наредят колаците, дохожда попа и ги спява. Сетне, като ги раздадат, всяка една жена слага празното си саханче близо до харанията, в която е варения курбан. Ахчия, готвач, тога хваща с голямата курбанска лъжица и сипва във всяко саханче от курбана поравно, докато се свърши всичкото месо. Всякой взима саханчето си, но преди да си тръгнат събират дискус, диск, в случая пари, с който да се плати овена и изиграват хоро. 6. Споредници. Архангелов ден, Димитров ден, Гергиев ден, Илинден и другите по-големи празници са имали споредници. Например, ако Димитров ден съпадне в петък, то тогава петъкът, който е преди Димитров ден, е споредник на този празник. Споредниците са ги тачили също така, както и самите празници. Тези споредници са се празнували повечето за дивеч. А за град са тачили сирната неделя, защото тога се сири градо. Също така за град са празнували и 7-те четвъртъка, които са от Великден до Спасов ден. Марин ден са го празнували и тачили за змии. Споредниците и до днес ги празнуват в Лещен, а тук у нас от отдавничко са ги оставили. Муков ден. На Власов ден, 11 февруари, секат влас. Така са наричали болестта по говедата и мукът. Още отрано направят една пита и слизат долу в подника при говедата. Питата завъртяват надясно триш на говедата на главите и мукът. Му! Сетне една жена, като вземе в ръката си балтия, хваща да сече някое дърво, а друга пък я пита: «Що сечеш?» «Влас сяка». И отговаря: «Сячи, пресечи го». И казва пак другата. Това като правят до триш, свършва се. Сетне една от домашните жени взима питата и я раздава на комшиите. 8. Боже име. В четвъртъка преди Петков ден правят празник Боже име. На север, половин час от селото, има един рит. Той е рит, който си има развалена църквица, се казва Свети Герги. А защото на него се свършва и обряда на празника Боже име, носи и това същото име. Още от заранта, от всяка една коща, се отнася жито на църкват, коя колко ще. И в същия ден всяка една коща да направи колак и да свари пшеница, коливо.
Над вечер час около 10 излизат всички, но повечето жени, с колаците, пшеницата и вино на тоя рит. И като се съберат в риот всички, дохожда попа, спява колаците и като ги раздадат, отиват си и са свършили с това. Божието име се посреща с същите обряди като и за курбан, но без овен. Отнесеното на църквата жито служи за курбан вместо овен. 9. Наместник. В всяка една коща вярват да има по един наместник. Таласъм. В годината едноч правят на този наместник гозба. Тая гозба се прави през голям месец и в един понеделник. На тази гозба трябва да има и кокошка. Кокошката се е заколвала вътре на огнището при огъня да я опляшат, т.е. оскубят. От кокошката не трябва да се хвърля вън, а всичко вътре да си остане. Дори кокалите, откак я изядат, трябва да не се хвърля вън, а да се турят по полиците. Тази гозба трябва да стане много кришно и на нея няма мъже, а само жени. От вонкашни жени се порукват само 3. И те се избират да не са вдовици, нито второженени. Когато да зайдат, да тръгват, най-възрастната захваща да благославя с тия думи. Дете, добре се събрахме на наместниковата трапеза, да е имовит, да е стаповит, да е яковит, да е домовит. Сух да излязва, росен да дохожда и проче. Този стар хадет, обичай, в рядка коща се веке прави у нашето село, а в село Лящен прави са всяка коща и всяка година. 10. Пеперуга. Пролетно и лятно време, когато е потрябно дъжд за акиня, скоро, а пък не лети, т.е. не пада, тога правят пеперуга, за да вали дъжд. Пеперугата я правят повечето у помаците. За пеперугата трябва да найдат едно момиче на 12-13 години, което да е сираче, т.е. без баща и майка. Това момиче го накичват с биле, повечето бъс. Така. Едното му само лице да се види, а всичко друго да е покрито с зеленина. От незнаен гроб трябва да найдат и да вземат кокъл, който с 3-4 живи жабки го окачват на това момиче, което е станало пеперуга. Когато веки всичко приготвят, тръгват една браня моми с пеперугата и село и с коща в коща да пеят и да просят. Жото, боб и прочее. Като щом влязат в една коща, пеперугата се запира с другите моми насред двора. Сетне, като се отдели пеперугата от момите и поотиде понанетре, навътре, така, щото да е накрай потона. Тога една жена от кощата излива отгоре из потуна вода върху пеперугата. След това 2 моми и още други чифтум пеят тая песен. Пеперуго летуго, дай ми Боже русица, да навадим пшеница, да направим колаци, да нахраним сираци. След това, като ги дарят с това, което просят, отхождат в друга коща. Като изредят цялото село и турци и кауре, момите са ходили с пеперугата, разделят си всичко, колкото са събрали. А кокъла от незнайния гроб с жабите, които са били окачени на пеперугата, хвърлят ги в някой вир или водно дере, поток. Като ходят момите ни селото, открадват от някоя коща един помет от пещ,
с голямо вардене, да ги не видят. Тоя помет го натопяват в някой вир и оставят го да стои в него до 3 деня, а като сетне го извадят, отнисат го в тази коща, отгдето са го взели. Сватба. Винаги трябва да има бял кон да товарят раклата. Когато двама млади са заискат, не е било както сега да се срещат и да се виждат и като момчето, като отида да види момичето, стои отвън на вратата, а момичето вътре и само се гледат отдалече. Забранено било да се виждат и да се допират и когато са на хорото, са се хващали с кърпичка помежду им. И двамата, като вече се харесват, казват на бащите и на майките, започва годежа. Взима младежа нишан на годеницата, пръстен, коланче, обувки, плетени търлъчки, за да го носи на булката. Цялото семейство ходи с храна, готвено в казани. Жените с пити, с баници и вървят. Годеж ще има тази вечер. След годежа идва време за сватбата. Нарежда се чеиза. Трябва да има до 7 мулета да се натоварят, да го откарат до младоженеца. Булката я нашарват с пулове, слагат и тел на главата и червено було отзад, до земята покрита. Слагат я на едно столче до чииза и до даровете, които тя ще дарява. Тъпаните свирят, хората играят, веселят се. Вече идва времето да си я закарат у свекъра и свекървата. Свекървата обаче очаква с нетърпение да види какво ще взема – момиче или булка. И свекървата наблюдава дали се тресе тела на главата на булката. Ако се тресе, означава, че тя се страхува от това какво ще стане вечерта. Ако ли не, тя си знае какво ще е вече. И така, свекървата чака, на вратата чака. Какво ще излезе утре? На сутринта момчето и момичето излизат и носят навито, в решето са го носили, честно са го казвали тогава. Ако нещата не са наред, булката се закарва при майка си и баща си. Ако всичко е наред, се започва отново веселба, ядене, пиене, вино, блага ракия, чайове и така завършва първия ден на сватбата. Гостите хвърлят пари в решетото и така. След това, на втория ден, има повратки. Тогава младите отиват у майката на булката. Някои диалектни думи от село Скребътно. Ножица, макаски, мотика, чапа, казма. Баба, нене, картоф, компире, леля, але, калеко и нище, брадва, балтия, татко, буба или бабчо, чиния, саан, вуйчо, дайчо, вуйна, дайца, викам, рукам, рюкам, чичо, миджо, стринка, гейка, кака, аба, батко, аге, туалетна, нужник, мущурак, прозорец, джам, обор, подник, извара, урда, чаша за кафе, филджан. Митове, легенди, поверия, поразкази. Караконджули. От бабите сме слушали за караконджули, които нощно време са тропали. Затваряли са прозорците, за да не могат да влязат. Казвали са ни, че когато искат да влязат и си легнал, да се правиш, че спиш, дори и да не си заспал. Иначе те хващат за краката и те дърпат. Стоели са само докато запее петела. Запее ли петела, изчезват. А може, ако те завлекат, а те са действали през зимата, може да те влекат само по леда. Караконджулите са били само кости. По тях месо не е имало. Търчат по леда и гледат някъде, ако светне, и там да влезнат. Вървят по леда, защото по-бързо се движат. Нали са само кокъл и се пързалят.
Момата и караконджулите. Имало е случай, когато са закарвали една мома на катъра, на коня, и са я карали там на реката на воденицата. Там е имало воденица. И там я убиват, а частите и разпръсват. Кое на камъка, кое на колците. Когато вече наближило времето да се връщат, събрали останалото от нея, за да го върнат обратно. Добре, ама петелът е попял преди да влезнат в селото. Оставили я те на края на селото и нареждали. Главата я оставих на камъка, ногите й направих на топалки. Имаше във воденицата едни такива топалки, дето се ползваха за меленето на брашното. Народа се е страхувал, защото не са били само караконджулите, но е имало и вампири. Идват при теб, плашат те, дърпат те. С караконджулите ни плашеха. Ние като деца, 4 момичета бяхме, играем си, гониме се, борим се из къщи, а майка ни плашеше: бягайте, бягайте, караконджула иде. И ние се прибирахме в стаята. На един нар спяхме. Татко беше все по болниците, майка беше и за мъж, и за жена. И нема ни легло, ни печка. На оджак сме били. Така беше тогава. Момата във воденицата. Имало е веднъж една мома във воденицата и те отишли там да я вземат. А тя, за да се отърве, им казала: «О, аз такава невяста не ставам. Искам да съм окундурена, искам кърпа, руба». Изплашили се те, откъде ще ги вземат тези неща, и си отишли. После пак дошли. «О, казала момата, невястата какво не иска? Невяста иска всичко». Изплашили се отново. А и време нямало, щял да почне да пее петела. И се отказали. Сянката. Имало е някаква сянка, която те е натискала и просто не можеш да станеш. Опитваш се да станеш, но не можеш. Тя те натиска толкова много, че можеш само да дишаш. Нито ръце, нито крака можеш да мърдаш. А тя била много опасна тая сянка. Защото, като дойде вече в тебе, после трудно си бяга, докато не я прогониш. Или поп да ти бая, или нещо друго. Има много хора като нас, възрастните, дето също ги е натискала тази сянка. Сутрин като станеш, усещаш, че те боли там, където те е натискала. Тук имаш синьо петно, на ръцете имаш петна. И сега си го има. Ами как? Усещаш как някой идва при теб. И като си иде, усещаш, че нещо те наляга. И да се мъчиш, да ревеш, да рюкаш, наляга те и ти запушва устата. И да искаш помощ, да викнеш, не можеш. Слагай се нож, за да си бяга. Има и една мура. И от нея бяга. Слагай се клонча на прозореца и бяга. И вратите са ги намазвали с катран и чесън. И от това бяга. Нашите бяха намазани всички врати с катран. Някои са се мъчили да я хванат. Един мъж и една жена много са се били уплашили, светнали с огън и тя спряла на вратата. Не можела да излезе. Светнал огън и в оджака, а тя около врата. Там като погледнали зад вратата, било нещо като черяво, като черво. Едно такова продълговато и отдолу като водица. И те отдолу сложили огънче и то се пукнало и вече оттам е изчезнало. Така се е прогонвало от къщите. Има си ясянката и сега. Има някои казват, че ги натиска. Казват, че се будиш някъде посред нощ. В 1-2 часа някъде и усещаш. И нас ни е налягала. А ако не ни беше налягала, да кажеш: ама ни е налягала. Веднъж дъщерята спеше при бабата и усещам, вратата е отключена, а пък се отваря вратата и нещо търчи. А аз си викам: айде пак иде при нас. И дойде нещо и ме налегна. И не
Не мога да мръдна. И по едно време с голяма мъка нещо изплаках да рукам помощ и ме отпусна. И цяла нощ ми свети светлото от страх. Пъхнах един нож под възглавницата и айде. Сянката не е таласъм, не е вампир. Тя си е наша. Най-лошото е, ако се прибереш от някъде около 1 часа през нощта и тая сянка, ако е някъде и те види, тръгва с теб и ти я отнасяш у вас. Затова имали са навик, като се приберат по-късно, да свалят горната си дреха и да я оставиш вънка. Не да я внасяш вътре. Ако имаш нещо по дрехата, и то остава вънка. Сянката приема и други форми. Приема 22 форми. Във всичко се превръща. Явява се и като животно, и като човек. И като призрак се превръща. И това го казвам, защото и мен ме е налягало и беше като с човешка форма, призрак. И като коте се явява. Легнеш си и усещаш как коте върви. И после дойде и ти легне на гърдите. Магии. Ако искаш да направиш на някой лошо, ще събереш тор, ще събереш скъсани парцали и ще ги сложиш пред портата. И ако не го видиш, може да стъпиш на него и да пострадаш. А за развалянето си има ходжи. Те знаят как. За късмет. Има едни смоци, дето има топки на опашките и дето не ги виждаш. Като минава край теб, колкото пъти те удари с опашката, толкова години ще живееш. Имамовата къща. А в Буково имало една голяма коща. Имамова коща. Там жена не е оцелявала хич. Била е закопана пред врата ръка. Влиза нова жена, поживее и айде. Аз, защото имам сестра там. И тя казва за къщата, че с такива големи порти е била и там е била закопана ръката. Мъжът се жени, раждат се деца и майката умира. И хората се зачудили веке каква е тая работа и докарват някакъв учил ходжа. И той казал тогава: разкопайте тука. И те разкопават. И ръката била толкова голяма веке и започва да мърда сама. Съживила се. След като ходжата махнал ръката, семейството веке оцеляло и заживяло добре. Те и сега си казват: имамовата коща, там дето умират много жените. Ама най-вероятно сам ходжата си е правил магиите и той си ги е развалял. История за една голяма любов. Двама млади са заискали. Добре, ама родителите им не позволяват. Младежът отишъл войник, а момата се разболяла от мъка. Но родителите й били непреклонни и да умре, пак няма да я дадат. След година-две момата умира. Момчето си дошло, научило и отишло на гроба й. Там и умряло. Добре, но единият от бащите, той, който асъл не давал, през нощта сънувал да му казват: добре, ти зарови дъщеря си всичкото злато и богатия, но не е в гроба, там където си я заровил. Ще отидеш там, ще отриеш гроба и ще си вземеш златото. Помислил бащата и решил да отиде да провери. Ако дъщеря му не е там, поне ще си вземе златото. Когато отишли и разкопали гроба, видели, че момчето е на нейното място, а пък момата на неговото място. Толкова са се обичали, че и в смъртта са се събрали заедно. Минало време и единият от бащите посадил бор на гроба на детето си. Посадил и другият. Те посадили по един бор, но излезли по два. И на единия гроб, и на другия. А на върха, най-отгоре, пак са се сплели. И на двата гроба има по два сплетени на върха бора. Има и такава същата песен. Двама се любили, мамо, двама се любили, мома и момче.
Истории заровено и намерено имане. Имаше от нас много бедни хора. Един сиромах отишъл на една богатска нива, а на края на междата тикла. Рекал си: абе, аз ще разширя нивата още. Туря воловете да разоре, а отдолу една торба жълтички. Те така са намирали амана. Такива пари не ги искам. От такива пари аир нема. Ей така един намира нейде пари. Всънява му се, че трябва да намери нещо да заколи, а той, за да не го усетят хората, отива и взима, открадва го едно агне и му отрязва езика, за да не блее. Минава време и му се ражда мъжко дете. Детето обаче не може да говори, а издава звуци като блеене на агне. А в Осиково казват, че едно семейство намира към господинци, към пещерата. Там имали лозе. Много са ги мъчили за парите и най-накрая се отровиха двамата. Оставиха 3 деца, дребни, сираци. Дали е имало пари, не се знае. А пари е имало. Заровили са ги на калията край Рибново под един стар дъб. Един ден една нена, баба, и един дядо одят да съберат дръвца на калията. А те са били много беднички двамата. И той дядо отсякал дъба и се юрнали жълтиците. Но дядото казал на някого, че е нашел пари и го подгонват и него. Той обаче ги скрил. Умрял без да каже на никой. Търсиха ги, но не ги намериха. Синовете му разтуриха къщата, но нищо не намериха. Баба Митра имала много пари. На прозорците има перваз от тикли, а баба Митра ги скрила на перваза под тиклата. Терали, т.е. търсили, и мъжете и жените, но не могли да намерят парите. Бабата нощно време вършееше. Ние вършеехме, имахме вършила и вършеехме през нощта за по-хладно. И пада и умира. А нейните се чудят къде са парите. Терат тук, терат там, житници по плевнята, парите ги няма. По едно време продадоха старата къща на едни хора за материал. Те пък бутнаха къщата и намериха парите. Ама такива пари не са хубави. Крадени ли са парите и заровени? Който ги е намирал, смок е излизал. Отрепеш ли го и ти умираш. А и човек да ги вземе, хаир няма да види. А който ги е заравял и си е викал: който ги намери, алал да само. Ти ако ги намериш, ще можеш да разполагаш с тях. Една жена с мъжа си отивали от Осиково надоле към господинци в града на Панаир. Жената застанала малко и някакъв дядо й казал: